Здравейте, приятели! Днес ще говоря по една много важна тема, затова искам да ме слушате внимателно. След трагедията с двамата пилоти, които загинаха преди Кръстов ден, вестник 24 часа попита защо даваме винаги жертви на големи християнски празници. Като дава примери с катастрофата от 2001 година в Симеонов град, при която загинаха невинни деца, на Великден 2003 година загинаха български военни в Кербала, на Цветница 2004 година удавени деца в река Лим, Бог ги прости, на Коледа 2006 година паднал автобуса, загинали 18 човека и много други примери. Като фанатичен християнин и теолог, който се занимава с Божието Слово, искрено вярващ в Христа, аз бих искал да отговоря на въпроса на 24 часа. Ето отговора. Християнството не е само права. Християнството също е задължения. Огромен брой българи са християни само по име и на книга, но реално са обикновени езичници и атеисти, пагани. Ходенето веднъж-дваш в годината на църква или в Рилския манастир, за да запалиш една-две свещици, не е християнство. Християнството е много по-задълбочено. То е целогодишно и всекидневно. Не е прищявка два пъти в годината. Християнството е нещо много по-вътрешно в човека, в душата му. Изисква спазване на определени норми и заповеди и отказа на българския народ да върши християнското, а не само да приказва, да говори, че е християнин, са причината за тези тежки катастрофи и загуба на живот по големите християнски празници. На първо място, българите извършват смъртни грехове. Те не ходят на литургия в неделя. Не ходенето на литургия в 9 часа в църквата в неделя е смъртен грях. Много българи си мислят, че не са длъжни да ходят на литургия в неделя, но това е абсолютно задължително според християнството. Абсолютно задължително за християните. Както за мюсюлманите е задължително ходенето в петък на джамия, така и за християните в неделя. Никой не е отменял неделята. Има даже отделна Божия заповед, която казва: свети неделния ден и не върши работа в него. И ние християните сме задължени всяка неделя да отидем до църквата и да участваме в Божията литургия. Без значение дали в православен, католически, протестантски храм, важното е да е християнски. За християните освещаването на неделята е именно в посещението на Божия храм и участието в литургия. Така че българите, които си мислят, че са християни, а не ходят в неделя на църква, или са обикновени езичници, или вършат съзнателно смъртен грях. Втората причина за катастрофите и смъртните случаи в България по време на така наречените християнски празници е мръсната уста на българите. Мнозина си мислят, че като псуват, обиждат или кълнат, това не е проблем за Бога. Напротив, голям проблем е. Особено псовнята на майка е жив и крещящ грях пред Бога, за което и българите биваме наказвани на големите християнски празници. Псуването, обидите не са окей. Не замърсявайте устата си с ругатни, защото не е християнско. Който псува на майка, обижда самата Дева Мария. Това да ви е ясно. Защо се чудите, че децата ви умират на големи християнски празници, а самите вие псувате обилно и напоително целогодишно? Гледал съм из улиците на София, дори жени псуват вътре в автомобилите си. Ако нещо в пътната обстановка не им харесва или някой не им даде предимство, смятайте какъв народ е този и дали е християнски, в който дори жените псуват на майка. Третата масивна причина за това по християнските празници да се случват големи трагедии в България е, че на самите българи не им пука за големите християнски празници. Покров Богородичен, Кръстов ден, Светница, дори Велик ден. Много българи съвсем са забравили и малко се интересуват да отидат на църква дори в този свят ден. За тях Исус Христос и Дева Мария са някакви забравени роднини, за които се сещат само от дъжд на вятър, примерно като се разболее някой роднина от рак, и тогава се сещат, че има Бог и той може да ги спаси. За стотици хиляди българи религията е като забравено хоби, губене на време. И защо да губят време за нещо, като могат да отидат на вилата и да се наядат с кюфтета и шопска салата и да се напият с бира и ракия. За други българи християнските празници просто са повод да се напият на софра и да се наядат с агнешко и кюфтета и дотам. Никой не чете Евангелието, не се интересува за това какво казва Бог, а не само да е повод за веселби и ходене на гости и тежки трапези. И накрая финалното обвинение пред Бога, което натежава везните за това Бог да позволи смърт на големи християнски празници, е, че мнозина българи не дават милостиня. Даването на милостиня на бедните е задължително за християните и който не дава милостиня, не вярва в Исус, защото сам Исус е във всеки беден човек, бъркащ в кофите или просещ за храна. Не можеш да кажеш, че си християнин, а да подминаваш, учителя си от началното училище, пенсионер, който бърка в контейнерите за храна, за да намери препитание, защото пенсията му е мизерна. И така като рекапитулираме, като обобщим, какво имаме като население? Не зачитат неделята, псуват, многояци и многопийци, които въобще не се сещат за християнските празници и не дават милостиня на бедните, а след това клатят глава и цъкат с език, защо се случила поредната голяма трагедия на християнски празник. Тук обаче е важният момент. Не Бог сам наказва българите, защото Бог е любов и никога не върши зло. Бог позволява на сатаната да убива българи по големите християнски празници, именно защото самите ние, българите, сме забравили Бога и не хаем. 5 пари не даваме за сина му, нашия Спасител и Бог Исус Христос. Обърнали сме му гръб и се занимаваме само с нашите си прищевки и пълненето на коема. Така че мислете му, докато не се обърнете пак към Бога, ама истински. Докато не започнете да зачитате празниците му, да светите неделите му и да спрете да псувате и да обиждате братята си, така ще е. Очаквайте поредната голяма трагедия на голям християнски празник. Аз съм приятел на Исус Христос, дано нещо сте разбрали.